Кире! Деба тия луксозни КТМ, покажи за какво става въпрос. Ада тачка, дай, мамата му не. Ей, братенци! Ето го тук един портокал и още един дронов портокал. Ето го дрона. Дрона! Ау! Помощ не махаш нищо! Първият, който ми е добре. Бутай да ти дава кола, кама не искаш, Бутай да ти дава кола. Искам! Викам ще го засила. Ще засилиш. Дай Кире! Много се грибах негата, мама! Искаш камъни, Ето ти камъни! Ето ти камъни, нали искаш? Ето ги! Много лошо! Така, бате! Дай мамата му да Прибий се, един си. Имам пари и купано. Имам пари, оказвам си, кажи малко, Там мисля си го задарил. Айде, Николашката! Николашка!